легендарния Любо Пенев. Здравейте, господин Пенев, как сте? Хайде, пак се ровиме в интимното. Пак зачекваме личното пространство. Не съм добре. Питаме защо. Защо? Следващия въпрос. Добре, как ще коментирате, че ЦСКА най-после махна тирето? Предишния въпрос. Не съм добре. Пак казвам. Не съм добре, защото чух, че новият спортен министър бил някой си Пешев. Иван Пешев. Не знам Иван ли е, Драган ли е, но аз в историята на България, Иво, знам само един човек с фамилията Пешев. Този, който спаси българските евреи от екзекуция. Не, този, който екзекутира българския хумор. Моля, малко. Да. Дага, предишния въпрос. За тирето, да, за тирето. Махнали тирето. Много моля. Малко. Аз искам да попитам. Кой махна тирето? Защо махна тирето? И с какво право? Пак казвам, с какво право? Много моля. Както знаем, да маха тирета, да слага запетайки, да сменя ударения, има право само един човек в държавата, Иво. Това е министъра на културата Мариан Бачев. Моля.